И така, Сергей Генчев казва... Стат! Айде! Какво точно да партина? Кой ще е тегли като... Това е сега куча. Да ги дърпам.
са любители на планината от цяла България и изпълнителният секретар на Българския туристически съюз Лъчезар Лазаров. Скъпи съграждани и гости на празника, уважаеми дами и господа, драги българи, днес, 3 март 2023 година, ние провеждаме троен празник. 145 години от освобождението на България от турско робство, 128 години организиран туризъм в България и 21 години от създаването на туристическо дружество Родопея, село Ягоди. 3 март е дата свещена, белязала нашето освобождение. Ден, най-съкровен в календара на българската национална история и календара на туристическо дружество Родопея. За нас, българите, 3 март е въплъщение на едно начало. Възкресение на един народ, който близо 500 години е без своя политическа и духовна свобода. Народ, чиято висока самобитна култура е подложена на унищожение. Възражда се една държава, унази Третата България, на която историята бе отредила да се намира на кръстопътя между Запада и Изтока, между Европа и Азия, там, където така сложно се приплитат интересите на великите сили. В историята на България датата 3 март е синоним на святата дума свобода. И свободата е идвала със смелостта на велики герои, легендарни хайдути в Родопите, като Ангел войвода, Караджа войвода, Петко войвода, Горди войвода, Делю хайдутин и още десетки други борци за свобода. Свободата е идвала с апостолското дело на дякона, с бунтовните стихове на Ботев, с кръвта на априлци, с безстрашието на опълченци, с вярата на батачени и с подвига и саможертвата на хиляди руски и други незнайни войни, дали живота си, за да се стигне до днешната свещена дата. Подвигът на този ден е неизмерим, неподвластен на времето, защото всеки българин го носи в душата си. Нашите наследници трябва да знаят и тачат спомена за славните борци и революционери, които чрез своята преданост и нечувано себе отрицание отдадоха живота си в името на родината, за да бъдем свободни и щастливи ние и нашите деца. Нека помним, нека бъдем единни и носим в сърцата си гордия български дух, пожелавайки си мир и ясно бъдеще. Поклон пред величието на всички, загинали за свободата на България. Честит празник! Нека с моменутно мълчание да почетем паметта на всички загинали. На колене мой. 3 март е велика дата. След петвековно робство дошла е свободата. Да почетем паметта на Васил Левски, Христо Ботев, Стефан Караджата, дали си живота за свободата. Да си пожелаем да живеем в прекрасната родина и винаги за всички щастие да има. Да поздравим дружеството Родопея, което работи с голяма амбиция и винаги поддържа тая традиция. Пожелавам ви весело прекарване! А сега нашата прекрасна гайдарка Антония Чернева иска да ви поздрави с нашето стихотворение «Опълченците на Шипка». Нека носим и още срама по челото, синила от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне като облак в наши кръгозор. Нека да ни сочат с присмехи обидни, шупенте окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар.
Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото във Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей и в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. И днес и още Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Браво! Предлагам след малко да гръмнем със стопа и да чуем, че празнуваме цяла Европа.
I like this one.